Когато продаваш недвижим имот и брокерът ти каже, трябва да ми подпишеш ексклузивен договор, ти като продавач, който е с ума и главата си на раменете, го попитай защо трябва да подпиша ексклузивен договор. И ако брокерът не знае, просто не подписвай. Но ако видиш възможност, а не ограничаване в това, по-добре го направи. Каква възможност и какво ограничение? Ами възможност да достигнеш до повече потенциални купувачи, от които и да избереш на кого да продадеш. Това става чрез маркетинг, това става чрез сфера на влияние, това става чрез система от действия, които брокерът трябва да ти представи, че ще направи в определен период от време за теб. Не за вечни времена, 3 години. В рамките на месец, 2-3. Но ограничаване ще бъде със сигурност, ако той ти иска ексклузив, но само качи офертата в Imot.bg и я каже на колегите. Със сигурност това ще те ограничи и няма можеш да продадеш имота си. Възможно е. Но ако той има система, има маркетингов план, има план за продажбата, представи ти го. Всеки петък ти дава отчет за извършените от него действия и виждаш и в социалните мрежи, че той е достатъчно разпознаваем, има добър екип, има контакти, има възможности, вече има опит. Поискай му да ти покаже предишен опит с подобни имоти или стратегия, ако не е имал продажба на конкретен имот, ако е строго специфичен, какво точно смята да направи, с какви хора смята да се свърже, за да представи имота ти на възможно най-широка аудитория, така че продавачът ти да можеш да избираш на кого да продадеш. Защото има доста случаи, в които ако само 1, 2 или 3 човека се заинтересуват от твоят недвижим имот, ти ще останеш с техните предложения. Но ако имаш предложения от стотици, от хиляди, а вече има и брокери, инфлуенсъри, които достигат с видеята си до милиони, 1-2 милиона гледания на видео е напълно постижимо. Представете си колко повече можете да избирате. Можете да избирате хора, които имат в брой, хора, които искат да купят днес веднага, хора, които биха доплатили за гаража ви. Дори търг може да се направи за вашият имот и да го порете за повече, дори отколкото първоначално сте си представили. Така че ексклузивните договори не са нещо лошо. Въпросът е с кой подписвате договор и дали този договор е ограничаващ или даващ повече възможности. Радвам се, ако това видео може да ви е отворило очите и да ви даде някаква допълнителна стойност при продажбата на вашето лично жилище.